Сблъсъци в центъра на София. С кръв, ранени, задържани, заплахи и искане на оставки завърши митингът на Атака пред централната столична джамия Баня Баша, където традиционно се провежда петъчна молитва. Как се стигна до това? От мястото на събитието включваме Канна Рачева. Добър вечер, Канна. Кое провокира сблъсъците? Добър вечер. Днес митингът на Атака тук, на това място, започна 15 минути по-рано. Някъде около 12:45 хората се събраха много по-бързо. Идеята на този митинг днес тук беше да се свалят високоговорителите на джамията зад мен. Защо? Защото според Атака този шум от молитвите в петък тук обезпокоява гражданите, както и всички, които минават в центъра на София. Това, което мога да кажа е, че напрежението тук днес ескалираше непрекъснато, всяка една минута, защото в същото това време от своя страна мюсюлманите се готвиха за петъчната си молитва, която също започва в 13 часа. От няколко години мюсюлманите имат разрешението на общината да провеждат обедната си петъчна молитва навън, на това място, тук на този тротуар. От своя страна пък Атака още през 2006 година за първи път изрази недоволство от озвучаването на молитвите в джамията. Тогава беше взето едно компромисно решение, а то е именно, че високоговорителите бяха намалени до край. Вижте обаче докъде се стигна 5 години по-късно, тук на това място, и какво успя днес да заснеме нашият екип в продължение на 40 минути. От Атака обясниха, че само са искали да се справят с проблема с високоговорителите. Гражданите на София, гостите на София стават свидетели на това как в центъра на София се чуват такива неща, които в някоя арабска държава може да е нормално, но си мисля, че България е европейска държава и това е просто недопустимо. Нали сме демократична държава? Всеки човек трябва да си изповядва религията, нали, каквото вярва, атеист може да е всеки мюсюлманин, християнин. Никога не сме ходили пред някоя църква да протестираме и в Турция няма такива проблеми. Постепенно напрежението нарасна. Няколко минути по-късно се стигна до сблъсъци. Обадили сме се за религията. Провокации от страна на мюсюлмани предизвикаха сбиване. Полицията не се намеси превантивно, а се намеси само за да арестува представители на Атака. За мен това е еничарско поведение на българската полиция. Ето, това е депутат от нашата група, ударена от камък. Ето това правите. Така че Ама дайте някой да извика. Замерят ни с камъни! Замерят ни с камъни! Малко след инцидента, лидерът на Атака влетя в Народното събрание и призова Цветанов до края на деня да задържи виновниците за инцидента, ако ли не, ще му искат оставката. Виждам, че сте заедни. Какво се случва? Ето ранен български депутат от камък на ислямист. За кого работите, господа от МВР? За кого работиш, Цветанов? За Турция ли? Признай си тогава, служи си ФЕС. Към министър Цветанов имам конкретно обращение в момента. Незабавно да се издири
този престъпник, който хвърли и рани български депутати, да бъде задържан и съден. Ако това не се случи, от тук нататък министър Цветанов има най-сериозната опозиция, за която никога не е предполагал, че може да има, и неговата оставка ще бъде искана всеки ден. Пето районно управление в София, където са задържаните активисти на Атака, остана блокирано от полицията, за да се предотвратят повторни сблъсъци. Канна, каква е реакцията на МВР и на министър Цветанов? Искам първо да кажа, че тази вечер премиерът Бойко Борисов се завърна от официалното си посещение в Полша и първите му думи бяха, че, цитирам, "не искам да ни се извиват ръцете, защото етническият мир ми е по-скъп, отколкото мнозинството в парламента." С своя декларация излезе и ГЕРБ. В декларацията партията категорично се разграничава от подобни действия. Вътрешният министър също е извън България, но с него успя да се свърже нашият колега Асен Иванов. Чуйте. Надявам се, че този инцидент няма да доведе до задълбочаването и противопоставянето на българското общество на етнически признак. А как ще коментирате изказването на Волен Сидеров, че полицаите са еничари? Аз мога да кажа едно. Аз като министър на вътрешните работи и като гражданин на тази държава винаги ще стоя за професионалните действия на българските полицаи. Това съм го правил досега. Днес също ще го направя, заставайки за техните професионални действия. Защото ако не беше намесата на полицията в този инцидент, аз ви уверявам, че щяха да има много по-тежки последствия. Правителството и ГЕРБ ще се разграничи ли ясно от Волен Сидеров и от неговите постъпки днес? Аз повече искам да коментираме, както и в случая ми задавате въпросите, конкретния случай. Всичко останало, нека да го оставим за конкретни политики, които получават определена подкрепа от депутати и политически формати за български права. Информация, която имам към този час е, че в 5 районно все още се провеждат рапидно. Статистиката до този час. 5 полицаи са били приети в МВР болница и са прегледани. 5 мюсюлмани са минали през Пирогов. Вече е образувано и досъдебно производство по този случай, а от МВР току-що помолиха всички медии да предоставят своите видеозаписи днес, за да бъде разгледан целият случай абсолютно точно и от всички гледни точки. Това е за сега от тук. Канна Рачева за сблъсъците пред Централната джамия в София. Благодаря ти, Канна. Държавният глава също коментира случилото се. Атака и нейният лидер са в състояние да взривят предизборната кампания, за да запазят единия си процент рейтинг. Обществото и медиите много остро трябва да осъдят подобен род провокации, заяви Георги Първанов. Най-лошият сценарий за предизборната кампания, която ни предстои, е тя да бъде етнизирана. Кампания, която да бъде поставена на религиозна основа. Давам това интервю в центъра на Кърджали. Вие сте свидетели, вие по-добре от мен познавате града и региона. Тук всичко е спокойно. Но в центъра на София се създава провокация, каквато не е позната. Аз го казвам като историк за цялата ни нова история.